Йоанченце, честит 21-ви рожден ден! Пожелавам ти най-вече много здраве, много щастие, да си все така усмихната, все толкова красива, чаровна и добра. Пожелавам ти от тук нататък само хубави моменти и с нас, и с всички. Много и ние да те радваме. Пожелавам ти да си намериш някой, който наистина да те цени, да те обича, да те радва и да те гледаме още по-усмихната, отколкото си. Пожелавам ти много яко купони, много успех в университета. Пожелавам ти да завършиш IT талантите успешно и да си намериш много хубава работа за много пари, много да се радваш и да си много щастлива. Съжалявам, че няма да мога да съм тази вечер с тебе, обаче през деня съм сигурна, че ще се видиме и съм сигурна, че се справили перфектно с изненадата. Много целувки ти пращам и се надявам много да се зарадваш на нашата изненада. Здравей, Йоци! Поздрави от Дания. Добре, това беше малко тъпо, но няма значение. Честит рожден ден! Желая ти да си много усмихната, много щастлива, много весела и разбира се, много успешно да завършиш семестъра, защото си е бал майката. Знам как е. Живот и здраве, се надявам да се видим лятото, но до тогава на здраве от мене, поздрави на всички, много весело изкарване и до няколко месеца. Здравей, Илана! Искам да ме видиш лака, много ми е хубав. Докато се лакирах, си мислех за тебе. Какво да ти пожелая за рождения ден и в крайна сметка реших да ти пожелая да си жива и здрава. Знам, че всички хора ще ти пожелаят на рождения ти ден да си жива и здрава, обаче не можах да измисля нищо друго. Това е. Честит рожден ден, Йоана! Пожелавам ти много здраве, много щастие, много успехи, много любов, много късмет, всичко най-най. Привет, Йоко! Съжалявам, че съм така малко слушалки, но не ми работи телефона. Честит рожден ден! Бъди много здрава. Ти, всички около теб, всички твои близки. Пожелавам ти да живееш пълноценно младостта си и да разбереш, че сега е твой момент. Никога няма да бъдем по-млади, отколкото сега. Бъди много щастлива, много обичана. Пожелавам ти един човек, който много ще държи на теб, както ти на него. Съжалявам, че не мога да бъда с теб на твоя празник, но ще се видим след това. И пожелавам ти всичко най-хубаво, един прекрасен живот. Честит рожден ден, Йоко! Вчера да и много здраве! Нека тази песен звучи специално за една рожденичка. Йоано, Йоанке, край Вардано седиш, моли, бело платно белиш, все нагоре гледаш, душо, сърце мое, Йоано. Бъди здрава, много истински щастлива, да намериш голямата любов, която да те разтърсва, да те остава без дъх, в хубавия смисъл на думата. Да взимаш всички изпити там, Софийския, таланти, маланти, все тая, всичко да ти е на 6. Чувствай се удовлетворена от всичко, което правиш и много те обичам. Честит рожден ден! Йош, честит рожден ден! Да си жива и здрава и да се случват само хубави неща. Да запазиш от качалското в тебе, лудото в тебе и да си все така яка брамчалка, да ти случват много яки неща и да ходиш мега здраво. На здраве! Здрасти, Йоана, пак съм аз. Забравих да ти пожелая, че освен е важно ти да си жива и здрава, е важно и всички хора около теб, близки, познати, приятели да бъдат живи и здрави, за да те подкрепят и разсмиват. Толкова. И любов. Честит рожден ден, Йоана! Днес навършваш 22 години, а аз ти пожелавам и следващите 22 да са ти толкова щастливи.
Здравето да е с тебе, защото за другото въобще не трябва да ти дреме. Любов да даваш, но повече да получаваш. Милионите в банките да трупаш. Да се вложиш в черно лъскаво Ферари, а Г-класите да са ти само за охрани. В Бора или Сен-Тропе да прекарваш всяко слънчево море. Но до тук ще спра, мила моя, защото ще завидят толкова много хора. Йоана, честит рожден ден, да си жива и здрава, много успех ти пожелавам, много любов, което знаем, че е много трудно при тебе. Надявам се най-сетне да си намериш там някой, да знам, някой ще кажа да си пасвате, ама и това също е много трудно. Да си намериш някой, кой да те разбира, те да го кажа, да може да спреш да ми пишеш по цял ден, да ме занимаваш с твоите глупости, как няма любов и прочие. И така, Сладурче. Айде, честит рожден ден, приятно изкарване. Честит рожден ден и от мен, госпожица Митева. Пожелавам ти да си много здрава, защото каквото и да казват всички, това е най-важното. Много обичана, много обичаща, много любяща. Само хубави моменти и щастливи, защото скоро ще си големият талант за голямото. Чак да ти го покажа. Виждаш ли го? Искам да ти пожелая нета си най-добрата хостеса, най-голямата и най-успешната. Искам ти да ги притежаваш всичките, да сбъжват всичките си мечти и не на последно място да ти кажа, че аз не те мразих в началото си, защото си руса. Муци, честит рожден ден. Знаеш, че аз така по принцип не правя, така че към стандартните неща, за това да си все така красива, умна и забавна, ти пожелавам и да имаш още много хора като мене, които да са готови да излязат от кожата си специално заради тебе. Йоана, пак съм аз. Ще помоля никога повече да не се боядисваш руса или толкова се боядисваш руса, ще ти обещая да не те мразя чак толкова, колкото те мразих в първи курс. Искам да видиш това нещо зад мене и се надявам да не си загубила времето тук. Наистина да бъдеш блестящ програмист. Силно вярвам, че ще бъдеш такава. Да изкарваш много пари и да можеш да си купиш каквото пожелаеш. За следващия ти рожден ден аз ти пожелавам, не ти пожелавам, а ти обещавам да ти подаря бедрум, за да може всяко лято, като ходиш там и като цяло по всички дискотеки, да ходиш като собственичка, а не като хостеса. Какво друго да ти пожелая? Айде сега, тук едни гръмки слова да сложа, нали, да е така сърце раздирателно. Ще пожелая някаква такава, като по филмите и като по книгите, спираща дъха и умопомрачителна любов и да срещнеш някой човек, който да те цени много и да те обича с цялото си сърце, ако това изобщо е възможно. И сега, защото съм кепа, ще направя така. Йоана, или както обичаш да те наричам Йо. Харесва ли ти фона? Надявам се, че ще е достатъчно тематичен. Искам да ти пожелая честит рожден ден и от всички банални неща единствено здравето, защото смятам, че то е най-важно, а другите това е в твоите ръце да си го постигнеш. Друго, което е много важно според мен е, че трябва да правиш с живота си това, което искаш, а не това, което трябва и не това, което някой ти казва. На първо време може би кодърка е логичният избор, но смятам, че ти ще намериш това правилно решение, така или иначе. Същото, което е много важно да продължаваш да носиш черно, защото все пак хората, които носят черно, водят цветен начин на живота. Ти си живото доказателство за това нещо. Дайте някакви крепички, защото ако ще не се разплакала, следва водопад според мене. Искам да ти кажа, че рожденият ти ден най-вероятно ще бъде едно много приятно преживяване, а не както ти и твоето песимистично мислене смятахте. Затова искам да ти пожелая само много приятни моменти и това, което ти казах в Щатите, продължава да е в сила. Здравей отново, Йоана. След толкова много отправени пожелания към тебе, Сега е време да пожелаем нещо и на себе си. а именно да продължаваш да бъдеш част от живота ни и да оправяш маникюрите ни, Както и да изслушваш любовните ни драми. Здрасти, бейби!
Предавам пряко от станция Три пичета, студентски град. Дойде и моя ред да ти пожелая няколко хубави неща за празника. И искам с това клипче да се почувстваш така специална и така важна, както вие ме накарахте да се почувствам за моя празник и да видиш колко много значиш за нас. Не случайно снимам клипчето от квартирата, защото тук имаме супер много спомени заедно, като започнем от нанасенето, като минем през изнасянето и стигнем до всичките преспивания, всичките събирания, първо тук и после на дискотека. И стигнем до днеска, до официално рождения ти ден. И едва ли има нещо, което не сме си пожелавали през всичките тия години, в които се познаваме за рождените дни. Искам да ти пожелая обаче наистина да си на първо място здрава, да си все така силен човек и дори повече да си много щастлива, дори да има някакви лоши моменти след 10 години, като сме на работа в обедната почивка, естествено, защото ще работим заедно, да си разказваме и да се смеем на тия моменти, които са някъде в миналото. Пожелавам ти също да си останеш все така такъв стойностен човек, какъвто си и сега, да си все такъв добър приятел и също така ти пожелавам да откриеш човек, който да те прави щастлива, да се чувстваш обичана, специална и да си много щастлива с него. И също ти пожелавам да си преследваш и да си осъществяваш всичките мечти, които имаш. Ако щеш дори да си открием бизнес заедно, да сме шефки и да ходим по почивки, да сме безгрижни, да сме на някое топло място, да нямаме никакви проблеми и дано само хубави неща предстоят от тук нататък. И понеже да не влизам вече в рекламите, честит рожден ден и не забравяй, животът е хубав, когато си на 13.